Кинче дигнав од кепиш. Добре, това направи. Добър ден. Техният показалец, ако така После повлече ги сите на кадър не ще укрепа. Ай, брате, да си колеги. От тази страна само посирате, за да можем да направим. От другата страна да не видите. От другата бе молам от От клупът. Да, чиста благодарна пакета. Гласът е да... Това е отлика. Добре.